Надявам се да прекарате хубави мигове с нас, да се забавлявате така, както ние се забавлявахме, докато правихме театрални представления. И предлагам да започваме, без да се бавим нито минутка повече. Коледна приказка. Елисавета Багряна. Снежна птица птицето пазне. Папа приказки разказва. Там у севера далече бял кожух облечен, вале на горковати прегна пършина. Ош играчки натоварил и насам потерал. Днеска утре да стигне, яма шума стигне. Само златните звънчета с трепетни глачета по седна още сняг и вижда си пръзвана. Всеки джочи са мини, всеки ма камина. Так ще пусне и нататък ще лети шина. Ниде лампата не свене, всички ми носпете, да го видите на сене, шум звънчето звъне.